Ето това е колелара. Както се качваш, така и слизаш. Стъпка по стъпка си правиш стълбата и първо се качваш нагоре, после слизаш надолу по абсолютно същия начин. Въобще не можеш да се обърнеш и да направиш друго слизане, освен с лице към стената. Ето е баката там. Ето тук примка една. Ето през тази примка тук се отива към страшното езеро. А аз слизам надолу. Ето ми ги. Следите и се връщам жив и здрав от върха. Имаше много козички. Беше наистина опасно. Моля, само ако сте на 100% сигурни във вас и само ако времето позволява, правете изкачване на оровец в зимни условия. Благодаря.